Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще правим тунинг предизвикателство. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да не забравяйте, днес от 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, където ще играем Minecraft в сървъра Turbo Squad с Перси и останалите и ще си правим нашето кралство или там каквото е. След което може би директно ще преминем към ролплей, не съм решил все още, просто може да дойдете на стрима и да видите. И още нещо, което имам да ви казвам, знаете, че от известно време нямам Discord сървър, тъй като се отказах поради няколко причини. Но направих нов и в момента сме се събрали към 1500 човека в него. Така че всеки, който желая да се включи, линк към него ще може да открите долу в описанието. А сега, приятно гледане! О, чак, аз имам модове! Стой да си стрия модовете. Брат, само като влязох и като се чу този звук, си изкараха къла. Кой първи ще върти? Къде е колелото? Ето колелото. Айде, бай, мога, остаре, давай. Завърти го, завърти го. Разклати го, разклати го. Кой печели отриха преди мене, бе, ужас. Аз печелих дрехи, бе! Мистери! Ей, ти си баси късметлията! Какво те кола, дай ми кола! Какво ти дай? 15 хиляди чипа, да хиляди чипа. Тя да си ги взема за парички. Айде, фоксче, с тия зелени, с тия жълти ръкавици. Давай! Някакъв буклук чар. Да! Ще се падне буклук! Ей, сега! Ще спре на най-големия буклук! Още едно мистери! Брат! What? О, снакс! О, снакс! Даде ми снакс, уе! Да ядеш, бе! Да качиш малко килца! И сега! Моментът на истината! Мистери или дреха, кола? Дреха! Дреха! Не, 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 не заслужавам! Вие спечелихте много яко нещо! Няма да е кола! И 20 бона! Аре, бе! Не, 20, 20! Кой ти ги дава? И какво спечелихте? И аз спечелих 20 бона, съм си ги взел. Аз взех снаксове за 54 стотинки. Оле-ле. Не мога да се смея, защото нямам глас. Гласа ми умря. Еми, вас е да ти стрелна малко в гърленцето, да видиш как ще се оправи. Играта не ми позволява да си вляза в колата. Не, Василе, колко си може да слезеш? Знаеш какво? Добре, стой. Не, а... Оме, оме! Ако ме сгазиш, ще те взрива! Ако ме сгазиш, ще те взрива! Точно на половин кръв съм, не ме! Нали знаеш, че пак мога да го взрива? Не, не можеш. Да го взрива ли? Давай. Не мога. Добре. Оф, аз пак ще проверя като миналия път тука на тоя паркинг, че... Джипчета... Не... А, Васе? Тук има само еднакви коли, бе, брат! Виж какво намерих. Чакай, къде си? Виж. Какво? Виж какво намерих. А... What? Кво той? А... Рап, стрък. Ама, какво прави тук? Чакай! Такова има турбо в сървъра! Еми, кеф. Оле-ле, майко. Я провери дали мога да ни говориш. Саше, бро, стой. А ти с това ли ще си? Да, но това ще ми говорим аз. Ама защо е в червен цвят? Маре, колко ужасно. Слушай, купето му е като на някакъв тир, а отзад се едно са сложили от пластмасова играчка някакво ремарке, брат. Изглежда супер странно. Кой е това? А. Това е Фокс. Давай, Василе, давай. Добре, Не, малко и плата на Фокса трябва да я чупим. Я да има, ще стане ли за тунинг това нещо? Плиз! А, добре, стана! Рад трък, мъсъл. Добре, ела тук само да ги оставим. Ела да ги разгледам, айде. Дей, $200 за поправка. Я? Така, хора, това са колите преди тунинга. Монстър е с мерцедесче, малко изкривено. Фокс е с... Пикадор ли беше това? Да. Да. Това е готино. Добре, айде да ги вкарваме, влизайте.
Така, да видим това нещо, какъв тунинг ще има. Естествено, правим го на макс. Добре, че го намерих, защото никога не бих си купил такъв буклук. То не че е буклук, дема... Как ще увеличаш буклук, бе, то е много яко. Да, бе, изглежда яко, но много странно. Сложих му V8-ца хромиран двигател. Ауспус и отпред. Оле-ле, майко. Май ще му махам бронята. Това ще го направя по-нататъка. Фендъри. А то като цяло... Без... Монстъра да му махна ли фендърите? Как ще е по-яко? Ами, ти си преценявай. Добра, ще пробваме да ги махнем. Човек, аз се на това целя се чуде какво да му направя. Нищо не му ще го направя звяр. Грил. Искам да намеря нещо да направя. Ето така. Худ. Гол. Ето така, искам да е гол, ама не чисто гол. Искаш не чисто гол, ама голичък. Аха. Интересно. Намерих как ми харесва Мерцедеса между другото. И намерих джанти, дето мязват на тя на истинските Мерцедеси. Така, неон, после ще добавим неон, трябва да видиме за цвят. Аз ще отида да потърся малко за някакво. Така. Това нещо трябва да бъде в много, много зловещ цвят. Е зловещ? Да. Е зловещ. И какво ще го направиш тъмно червено? Познах ли? Не. Ами? Дай спойлер, мрот. Всъщност тъмно червеното такова винено седи много добре. Аз това ти го казвам. Да. Да направя ли розов Мерцедес? Винено червено ще го направим. И сито добро ли? Не. Няма, го гледат колите, няма добри за това. Да го свалим надолу, не. Това надолу седи грозно. Трансмисия. Състезателна. Турбо. Гуми. Така, ей тия джанти избираме. Сега да ги боядисаме само. Оле-ле, какви странни цветове имаме. Бяло, ето така. Тайер дизайн. О, ще сложим няма как това изглежда много яко. Прозорци затъмнени. Това ще стане като катафалка. Ами... Чакай ти, газали му сложи. Направи го, то реално няма кой знае колко тунинг това нещо. Няма много тунинг, ама става много красиво. Да, да, изглежда добре. Я да излезам. У-у-у-у. Чакай, искам да питам, а къде се сменяха цветовете на фаровете? Арена да хора. Мале колко странно изглежда. Отстрани с половината грил. Преди хора да покажа колата... Завършена на 100% отивам да изложа едни червени фарове, за да изглежда като демон. Защото това е направо брутално така. Брат, скапан Мерцедес, какво да му сложиш освен черно, бе, дева? Еми... Бял. Леле, той е къде завижено? Знаеш ли какво ще направя? Слагам му си. А, тук има кушар. Абе, ей, дядо! Да, чакай малко, бе, брат. Не ми дава да му дам пари на стареца. Не ми дава да направя абсолютно нищо. Ох бе. Искам да дам на човека пари. А той избяга гуркия. Не ми давай да тичам. Не ми дава да се кача в колата. Ще се самоубия, брат! Ще аз за тия закарам колата. Не разбрах, какво стана? Ай, сами дава! Я? Воу. Пак не ми дава да му фърлям пари обаче.
И пак ми заключи! Значи като цъкна Caps Lock не ми дава да... Монстър е, знаеш какво да правиш. Не искам, ще окървава колата, няма да дам пари. Стрелни ме! Струва 500 самоубийството, брат, заколей ме! Заколей ме! Заколей ме! Айде, това ще ме пази! Добре, защо Caps Lock-а ми бъгва? Има някакъв... Има нов бъг в играта! Ако си сложиш някакъв емолт... И нещо става. Абе, е, с капания чингел пред мен разбираш, ще те спауне, нали бе, ти мръсна? Хора, искате ли следващия път, като правим тунинг, или малко по-натам, да направим на коли от арената? Погледнете какво нещо можем да направим това нещо. Фокс, подготви се да ми дропваш. О, леле! Монстъра пари няма. Човек! Може да направим за най-чудовищна кола. Това ще е в твой стил. Това ще е в стил харчена на 10 милиона. Нали? Това ще е в стил, казвам. Да. 54 000 ми струва това нещо. Готово, 54 000 за фарове. Майчице мила, това направо ще стане... Уууу, и така свети много яко. Човек същински демон направих. Фокс, ще ти щупя ръката, ако свирнеш още два пъти. Ма то са на тъмното изглежда чисто черна, брат. Свириш ли? Не се още, не се... Я, не пипам нищо в момента. Стой! Нищо не пипам. Къде ми е фенера, бе? Я. Не знам, баунсва от... между те... кабри, не знам как им се казва. Грех! Това изглежда грешно. А, това е синя перла с лилаво или винено червено? Искам да познаеш двата цвята. Е, казах ти ги! Не, не са. Едното е синьо. Тъмно синьо. Или лаво. Добре, едното е синьо. Другото ми мяза на винено червено. Не. Червено? Не. Торморът. Червен нюанс ли е? Не. Значи или лаво или оранжево? Не. Оранжево е. Значи е синьо? Не. Те я знам. Розово. М? Розово. Да. Да? Моля! Първо сложих тъмно синьо и после розово. Това не е мале. И стана... Бля! Моля? Е, сега отида да бие. Не бе, много яко, базикам се, много яко, не дей! Махнете се от това, ама не, махнете се. А, Васе, много добър ти багажник имаш. Много добър. Левитираш. Васе, мисля, че ако тръгнеш ще падне. Чакай да пробваме нещо. Ще ги бутнеш. Той има кърв. Я? Не, остими снакчето. Аре бе да ти напълна колата с букуци. Айде, ми то не се пълни, тя е защитена против букуци, виж. Това невероятна кола. Погледни. Много добра кола. Не мога да си вземеш една касетка с биричка, врата си, за да караш. Айде, струши колата. Писна ми да ви чакам, не мога, психически не мога. Не мога! Не мога! Ама ти искаш се! А, как стана това? Ай, мене. Не. Монстър ме избута. Той сгоя. Тима е фанат ме дявола. Добре, започваме с на монстъра колата. Розово с лилаво. Леле, колко незаинтересовано го каза. Джантите ме кефят определено. Приличат на Патрик от Спонч Боб.
Отвори си капака. Отпред фаровете ми приличат на едни такива бомбонки портокалови, дето хапвах като малък. Ето ти... Ето ти Така. V12-ка, Фокса за малко щеше да го целуни и да си изгори устните, защото е врял все още. Вътре имаме спортен интериор. Една чаша за кафе, която сигурно седи тук от миналата година и то се е развалило. Пробег е отзад, виждаме. Това е най-якото нещо, което монстъра му е да напише някога. Абе, брат, престани с това пробега, то няма как да не сложи, да сложа друго, ти не разбираш. Знам, то това му е, защото като малък е бил пробег е. Вижте го. Има малък багажник, не мога да се качи повече от една него. Абе, отвътре става, не мога да разбера автомат ли е, ръчка ли е, лосто седи като нищо. Ама е ръчна, а не, чакай, аз ще видя. Така, Фокс, отвари твоята барака. А не, не, чакай, не автомат. А не, автомат е, автомат е, автомат. Автомат е, добре. На Фокс е автомат. Окей, мерси. Така, имаме малко, от това веше стакле, какво е? Отвори си багажника. Не. Моля! Какъв беше това ритник, бе? Чакай, моля! Видиш как му щупи прозореца, брат! Чакай! Фокс, кликни! Фокс, кликни! Кликни до прозореца! За снимка! Не мога! Така! Я чай да пробвам аз да ритна! Та кола, е! Не, само Могера може такова нещо да направи. Бах ти монстърския ритник, брат му наби. Ай, тука го... Добре, чакай. Добре, поне са еднакви прозорците. Багажника отвори. А, не, на моя екран това, което ти направи, щупи му предното стъкло, като му удари вратата. Чакай, че трябва това да го кача. Чакай да задърпам и другия. Я си свали, я си яра при кабрио. Ама аз съм го свалил. Не си го? Е, значи е бъгнал, я ти го свали. Айде, ляво, виж, ухапах го перфектно. Ай, то джава. Оле, така. Добре, това е бонус към твоята кола. Не е бонус, брат, кой иска къде? Вътре интериора е направо отвратителен. Отзад тия седалки, що са сложени като реално, брат, освен да си сложа кутия за обувки, за друго няма място. Смисъл, тука човек как може да се събере на тия седалки? Така, и ето го моето бебче, което е направо брутално. Жигули, ти си чудна кола. Сложи да го отворя. Фаровете са брутални, ама са на светло не си личат толкова много. Червени ли си? Фокс, Фокс, разкарай се! Майко ми лъдам. Така. Капани не се отварят. Двигател е много готин. Багажник нямаме. И не работи. Ето го отвътре. А, как че работи, бе? Това е малко така old school. Не работят клапаните, бе. Сега ще го видя дали не работят. Дай му газ, дай му газ, ще не се отварят. Стой да, чакай, че съм в менюто. Е, това е развалено, са ми го продали. А! Ама виж, виж, виж. Поне отстрани, поне отстрани фърля огънче, гледай. Ама за каква е тази фейк, чуза отгоре, бе. Така, еми хора, линк ще има за гласуването долу в описанието да си измислим имена. Моята ще бъде червения демон. На монстъра как ще е? Синьо-розов мерцедес. Синьо-розов мерцедес. И на Фокса... Червеният тритник, защото монстъра е изрита и тя излетя на 2 метра. Майко мила, добре. Та, твоята кола нещо е много повредена. Не, плачка ли пиш. Еми, според мен заслужава да й дам един подарък. Чакай. Фокс? Да. Разкарай се веднага. Не, не, не. А! Монстре, що ме уби, бе? Аз лежам, чао. Трябваше да идраснеш клечката, бе. Надявам се да сте чули идеята, която дарох за следващото тунинг предизвикателство и да напишете в коментарите дали желаете на такива чудовищни коли. Ако клипа ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!